стъпваме на политическия терен заедно с Андрей Райчев и доцент Милен Любенов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Добър ден. Утре започва новата политическа сесия, образно казано, на парламента. Какво очаквате? Опозицията, която да се захване с конституцията, след това да изнищи казуса от последните дни с богоявленски апарати, защо депутати не са били поканени там. Ротацията, може би. Февруари месец ваши колеги правят прогноза, че ще е доста, доста динамична от гледна точка на смени на министри и консултиране между формациите в сглобката. Какво да очакваме? Доцент Любенов. Да, безспорно, ротацията ще бъде една от темите, която ще предопредели тази парламентарна сесия и изобщо политическия дискурс и отношенията между партиите. Аз не очаквам някакво, кой знае какво напрежение. Вероятно ще има смени на министри, но тези въпроси ще бъдат съгласувани в рамките на този и на следващия месец. Така че поне моите очаквания са да не видим нещо, кой знае колко тревожно като напрежение с оглед на ротацията. Защото перспективата на партиите от тук на сетне са европейските избори, така че те ще бъдат фокусирани върху своята подготовка за европейските избори, които са важни не само в контекста на това, което ще се случва в бъдеще в Европейския съюз, но и във вътрешно-политически план, защото това ще бъде за пореден път ново премерване на силите, което ще покаже дали има някакво преконфигуриране и преструктуриране на електоралните нагласи вътре в страната. Взимам повод от вашите думи и да попитам вас, господин Райчев, възможно ли е европейските избори да се окажат един залог за сглобката? Дали ще я бъде или не след? Не. Вижте, представете си го, доскоро Борисов се колебаеше дали Габриел или не. Освен да се колебаеше дали въобще да продължат или не. Сега не се колебае. Последно каза категорично Габриел. Габриел и участваме. Тоест, това като голямата беля, така да се каже, или радост, като може да се случи, няма да се случи. Сега, при това решение си представете следното. Те са около 15 министра, да речем, 5 от тях не се дискутират, но има 10, които се дискутират и още 9 регулатори. Те имат да вземат решение за 19 души. И то не е дребни решения. Кой ще бъде министър, това е по-малкото, или кой ще бъде регулатор, това е много по-голямо. Защото е по-дълго, с по-големи последици, включително политически. Тоест, те ще бъдат в перманентен пазарлък. И към това ще им се добави кой ще бъде в листите за евродепутати. Тоест, те имат да вземат нещо до 25 кадрови решения. Това ще бъде едно перманентно пазарене, маневриране, което обаче ние няма да виждаме. Изключвате ли да дойде турбуленция до такава степен, за да се разруши сглобката, именно заради кадровите решения? Сглобката е родена от войната и ще загине с войната. Значи, сглобката няма своя възраст. Докато има война, ще има сглобка. Тя не е мотивирана с нищо. Те са ненавиждат. А приключи ли войната с Украйна? Какво приключва сглобката? Слава Богу. Значи, сглобката е нищо. Дай Боже да приключи тая война. Но не се вижда. Не се вижда. Украйна мина към организирана отбрана. Русия се стабилизира. Мисълта ми е, сглобката се държи единствено и само заради войната. Няма причина, поради която тази сглобка да продължи. Хора, които се ненавиждат, арестуват, искат да се вкарат в затвора, смятат се за мошеници и буклуци, да седат заедно. Защо? Те седат само заради тази война. Това е геополитически мотивирано. Те го и казват. Евроатлантически лоялност. Значи, това не е само изискване на нашите съюзници, това е, няма друга формула България да бъде стабилна по време на тази война. Просто няма. Иначе влизаме в каквото си знаем. Избори, нови конфигурации и така нататък, с натрупващо се... Вие знаете, нали, България, за разлика от повечето европейски страни, масата от население не подкрепя Украина. Това е реален факт. Ние сме между сила и харибда. Значи, всяко наше управление е между силата на това да се окажем нелоялни към НАТО и харибда това да народът намрази. Това е положението. Българите не смятат, че... Българите от край време смятат това, като Радев говори, трябва да се преговаря с Русия. Не става дума за никакъв путинизъм тук. Това са обвиненията, които им казват. Вие сте путинист, нищо подобно няма. Но просто българите, подобно на... и Радев го изразява това, казват, Русия няма да бъде победена в тази война. Военно решение няма. И следователно тая месомалачка трябва да се прекрати с някакви преговори. Това въобще не е путинизъм, това е просто реализъм. Вместо това, какво казвате? Не, победа, пълна победа. Няма да има, разбира се, тази победа, но така иначе
Това е ситуацията. Но да се върнем на сглобката. Значи, тя ще стои, принудително ще стои. Аз въобще не вярвам преди голямото земетресение в Съединените щати на 5 ноември да стои. Въобще нещо се реши, тъй като всички чакат. Да, може ли някой здрав човек да каже, аз съм сигурен, че на 5 ноември в щатите това ще бие? Няма, напълно не е ясно. Един боледуващ стар човек с един изключително неуважаван вицепрезидент управлява Съединените щати. Като че ли той се кандидатира. Един човек, който едва ли не го смятат за престъпник и едва ли не ще го вкарат в затвора, главният контракандидат. И това е част от предпоставките, от които зависи... Това е възел, това е възенцето, за което се развържи целият този възел. Добре. Доцент Любанов, съгласен ли сте тук и по двете направления? Изборите в Съединените американски щати, сблъсъка, който се очаква между Байден и Тръмп. И от другата страна пък обществото ни, войната в Украина и настояването за преговори. Това е важно. Тези въпроси са важни на глобално ниво и в този съюз, в който ние членуваме, Европейския съюз. Така че това много... Изборите в Съединените щати, разбира се, че са важни, но аз не мисля, че това в крайна сметка е основният фактор, който може да предопредели съществуването на една коалиция в България. Вярно е, че имаше много сериозен външен натиск да бъде съставено правителство след 2 години на нестабилност с оглед и на войната в Украина и изобщо на тази геополитическа нестабилност, но определени вътрешни фактори също влияят върху политическия дневен ред в страната и за това доколко и каква е перспективата пред това правителство. Аз и мисля, че участието в управлението, тъй като партиите, трябва да знаем едно за политическите партии, че те са ориентирани към управлението. Така че самото участие в управлението се приема много добре от политическите партии. Виждаме в момента и в рамките сега на тази коалиция. Продължаваме промяната и Демократична България. Виждат победи за себе си, промени в Конституцията, Шенген, вярно частичен Шенген, но те виждат някакви победи, които артикулират публично и по този начин легитимират своето участие в управлението. Въпрос е, ще има ли тази сглобка, ако войната в Украина приключи? Дай Боже, тази война да приключи в чисто човешки план, разбира се, но тук само евроатлантическата посока ли държи сглобката, това, което потвърди господин Райчев? Според вас така ли? Това е едното определено, но от друга страна интересите на самите партии. Тоест, възможно е тази сглобка извън... Просто им харесва да участват във властта. Коя партия се разделя лесно с властта, при положение, че това правителство може да изкара пълен мандат, при положение, че е в самото начало. Ама, ако мога да ви възразя, всъщност във властта участва само ПП. ДБ дадоха само един министър и то от немай къде, и то под натиск от другите партии, да не кажете, съвсем не искате. ДБ беше мотивирано от конституционните промени. Сбъдна се детската мечта на Христо Иванов, нали? Реформа в правосъдната система. Това е смисъл на неговото участие последните 10 години. Но те отказаха власт. ГЕРБ, сега не знам дали ще сложи някакви министри и ДПС, но те нямат. Имат Габриел, който е по-скоро символична фигура. И... Калин Стоянов, големи въпроси бяха по повод на неговото предизвикателство. Там се образуват едни министри, за които възникват съмнения. Властта е въпрос и на ресурси на подкрепа. Едно управляващо мнозинство подкрепя едно правителство, независимо кои са лицата в това правителство. Силата на една партия е нейната тежест от гледна точка на това, че тя има тежест да подкрепя едно правителство. Така че тежестта на ГЕРБ е много голяма в рамките на това управляващо мнозинство. България в някаква степен. ДБ аз го мисля за по-отделно и освен това между ПП и ДБ има една съдбовна ситуация в момента. Те се разделят. Те се разделят като сестрински семейства. Нали? Едните си върват по нормалния си път на дясна партия, с Народната партия, другите тръгват към либералното. Тоест те ще се явят отделно на избори. Няма никакъв начин да се явят заедно. Или поне, не знам, не си представям това. Това не е много ясно на този етап. Как се явява заедно в Европарламент? Не е много ясно дали ще се явят заедно, тука, дали ще се явят в Европарламент. Има един парадокс. Първо, тези избори са най-изгодни за най-антиевропейската партия. Значи, те реално са идеалния лабораторен начин Костадинов да си премери има ли таван или няма. Тъй като неговите ще се явят абсолютно напълно, това е тяхната тема, антиевропа.
А европейските избори не се подкрепят масово в България по една много проста причина. И ужасна, да ви кажа, провинциална причина. Българите продължават да мислят, че избирайки евродепутатите, избират някакви хора, които да представляват България там. Но това не е въпрос, който им се задава. Не им задава въпроса кой иска да представлява България. Задава им се въпроса кой иска да управлява Европа. Но нашите въобще масово не си представят това. Наистина не си представят и се държат като все едно от малко граче в България, някой да гласува, за да представлява това малко граче в парламента, а не как да се управлява България. Това е така, малко прави изборите много мешени в България, такива ни странни. Та, нищо чудно да се явят и заедно, бидейки принадлежни към две семейства. Това би било парадоксно, може и това да стане. Да, интересно е наистина тази хипотеза за европейските избори, да видим как коя партия как ще се представи, коя партия как реално ще участва ли в коалиция с друга формация или не. Връщам ви обаче на ротацията и на присъствието на ДПС, защото пък февруари месец, освен с оговорките, разговорите, комуникирането между формациите в сглобката за самата ротация, рокадите в министерствата, ще има и конференция на ДПС. А там излезе голямата новина, че всъщност за първи път в историята си Движението за права и свободи ще има двама съпредседатели. Такава и един, е заявката. И един почетен. И един почетен, разбира се, да, господин Доган. Въпросът е какъв ще бъде отзвукът от това съпредседателство? Допускате ли хипотеза то да не се случи? И трето, ролята на ДПС за ротацията и за бъдещето на този кабинет? С друг премиер. Само да дадем думата на господин Доган. По реда ви карам така един след друг. Заповядайте. Докато няма крайно решение на националната конференция на ДПС, можем да очакваме всичко. Това решение за съпредседателството, което беше лансирано от почетния председател, се дължи според мен един основен факт. Те разбраха, че ако Делян Пеевски бъде начело на ДПС като единствен председател, това рискува да разцепи партията. Или най-малко да отблъсне изселниците в Турция и да се създаде някакъв алтернативен проект. Защото знаем, че през годините имаше такива опити, включително канализирани от страна на турската държава, да създават партии, които бяха подкрепяни много силно от изселническите организации. Такъв беше случая с изборите през 2017 година и ДОСТ тогава. Така че аз си мисля, че въпреки коментарите в публичното пространство на редица анализатори, че Делян Пеевски е добре приеман в структурите на ДПС. Да, той може би е добре приеман на ниво елит, на ниво местен елит, но аз не мисля, че редовите гласоподаватели на Движението за права и свободи дават положителна оценка на Пеевски, изобщо като персона. Така че това, според мен, беше целта на Доган с това съпредседателство, да минимизира тези рискове. Разбира се, европейските избори ще бъдат първи тест за това дуалистично председателство и за ролята на Пеевски. Той ще опита да мобилизира в максимална степен вот за ДПС, така че тя да бъде втора политическа сила на европейските избори при една по-ниска избирателна активност и ако приемем тезата, че Продължаваме промяната и Демократична България се явят разделени, тогава очевидно те много трудно ще получат второ място на тези избори. Така че когато взимат решение, трябва да вземат предвид и това. Така че ДПС според мен ще се готви за европейските избори. По отношение по отношение на участието вече има заявено, така поне вербално заявено, че те няма да участват с министри, но ще имат място в регулаторите. Ще имат място в регулаторите? Не, така си мисля, защото регулаторите генерират много повече власт и влияние в не само в политически, изобщо и в икономическия живот на страната, така че аз не мисля, че ДПС ще се откажат да имат пряко въздействие в регулаторите, както между другото са имали и досега. Това пряко следва, ако Конституцията влезе в действие до тогава, 160 гласа, то ДПС вече има участие. Тъй като регулаторите записано по Конституция, трябва 160 да се правят и това автоматично им осигуря. Вижте, ДПС, освен традиционните задачи на Доган, да не се ислимизира и да не дава Република Турция да го командва,
Има и задачата да стане за някакъв нов етап. И това, това се символизира от Пеевски. Тук не става дума само за това, че е енергичен и така нататък. Друган се опитва да направи, да придаде на ДПС българо-турски характер, т.е. турско-български характер, с което да я направи много по-силна. Не просто този балансьор, който вечно са били и много умело играят, а да направи по-силна, съответно, както доцент Любенов каза, втора. За целта обаче трябва, освен нови гласове, трябва и участие във властта. Те го осигуриха. Те го осигуриха. Против всяка, при цялата синтонизация, почти беше невъзможно. Но го направиха. Те успяха да влезат, благодарение на сътрудничеството с Христо Иванов за Конституцията, успяха да влезат в такова място, от което от тях зависят кадрови решения. Съответно, те са и финансови решения. Съответно, те са в добра позиция и сега ще започнат да градат просто в другите райони, в нетрадиционните райони, както наричат това. Така е учтиво казано, то не става дума за някакви турци, които са появили в нетрадиционните райони, а за просто да успеят да направят българо-турска партия. Имат ли таван всъщност? Могат ли да достигнат второ, първо място като политическа второ, формация с такъв могат, електорат? Второ реално могат, а може би ще им се случи още сега, ако се раздадат двете сини. Първо място много са далечен. Там се иска просто принципно от друга. Никъде в Европа етническа партия не е ставала смесена. Ако те успеят да решат тази задача, това ще бъде огромно историческо постижение. Сега знам ли? Да, ако разрешат тази задача, няма да бъдат вече етническа партия. Ще става дума за съвсем друг политически субект. Тавана им е този, който са имали през годините. Факт е, че през последните години имат по-ниски резултати, отколкото планират. Винаги знаем, че има някакви цели. Но не последния път. И последния имаше по-големи очаквания дори и тогава. За резултат. Ще видим, разбира се, какво ще се случи на тези избори, но могат да постигнат втори резултат единствено при много ниска избирателна активност. Защото това води до твърдите ядра. Да. Тук е една иллюзия, която ви искам да кажа. Много малко наши зрители и българите въобще разбират, че иллюзия, грешка е да се мисли, че всички турци гласуват за Доган. На нито едни избори, изобщо, от как съществува ДПС, повече от 60% не са гласували за него, от турците в България, имащите право, българските турци говоря, а най-често 50%. Така че това не е просто турското малцинство, това е партия, която обединява 50% от нашето малцинство, или то не е малцинство, от нашите сънародници, български турци. Благодаря ви, господа. Интересни месеци се задават. Надявам се да имаме възможността да се срещаме още по-често, за да обсъждаме ходовете на политическите формации, тъй като ги очакваме и по отношение на ротацията, но преди самата ротация, по време на разговорите и по отношение на задаващите се европейски избори. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук. Останете с нас до 12.